група, натиснете 4. За фиксирани услуги от Global, натиснете 5. За връзка с оператор, натиснете 9. Вашето обаждане се прехвърля към наш сътрудник. Моля, изчакайте. С цел по-високо качество на обслужването, разговорът ви ще бъде записан. Ало? Добър ден, Теоран. Добър ден. Първо, честит 8 март. Благодаря ви. Живи и здрави през цялата година. Извинявам се за неудобството, докато попия кафенце и мислех да звъня тук на майка ми, на сестра ми, на щерка ми. Тя не живее при мен и забелязах, че са ми спрели телефон тази сутрин. И проверих и да, имам СМС за неплатена сметка. Само да ви помоля, значи той по принцип го спират на 5 и 6 число. Ало? Да, слушам ви. 2-3 дни закъсна и аз предположих, щях да си го платя 23 лева и сумичката. Предположих, нали, че заради 8 март ще получа отсрочка още един ден и сега и останах неприятно изненадан, че сте ми го спрели. В смисъл, ако е удобно да го пуснете за един час, да звънна на роднините ми, че са тя, да не останат неуважени. Разбира ли, само че лошото, че системата ни е автоматична. Така ли е? Да. Пуснали ви го, веднага се спира отново, защото тя си учи, че има неплатено плащане. Защото аз съм... Че има неплатена Да. Но мога да ви кажа друго, което може да направите. Да им пратите по един безплатен SMS, в който да напишете, моля, обади ми се. Да ви звъннат. Не, така малко изнудено, така да се каже. Аз толкова си уважавам роднините, аз по принцип живея сама с съпругата ми, която е на работа 12 часа и ако бях знаел в смисъл от нейния телефон сутринта рано да се обадя. Нямам и карта на ваучер, аз съм останал с 30 лева за рози.